Отиваме сега към кулоарите на парламента. Гроздан Караджов от Има такъв народ е на пряката ни линия. Здравейте, господин Караджов. Здравейте. След малко ще покажем кадри на нашите зрители от протеста на Възраждане пред Конституционния съд, който касае референдума, който те изискаха да се случи. Събраха подписи за отлагане на еврото. Каква е вашата партийна позиция по темата за еврото? Нашата позиция беше ясно изразена от парламентарната трибуна, когато се обсъждаше този въпрос. Ние сме за по-нататъчна интеграция на България в структурите на Европейския съюз. В частност сме за еврозоната и за въвеждането на еврото. Но сме против всеки път, когато някой повдигне въпроса за референдум, да се намират правни и житейски доводи референдумите да не се провеждат или техните резултати да не се признават. Добре, след малко ще задам същия въпрос и на колегата ви Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България. Поканихме ви за друга тема, разбира се, но с оглед на събитията в държавата нямаше как да не ви попитам и за този протест, дали го припознавате или не. Разбрах. Сега, имате право да питате всичко, което пожелаете. Сега време на комисия за Мартин Божанов нотариуса. Поискахте такава да се създаде и по отношение на Алексей Петров. Какво очаквате от тези временни комисии? Дали ще бъдат обединени в една или по-отделно, едва ли има някакво значение? Какви действия предстоят да извършат депутатите? Няма да бъдат обединени в една комисия, както ние вчера предложихме. Отхвърлено беше от мнозинството тази възможност, макар че става дума за два огледални образа на едно и също явление. Търговията с влияние, в частност в съдебната система. И двете лица имат много силни връзки в андерграунда, и двете лица търгуват с влияние, докато са живи, и двете лица имат ресторанти, в които това нещо, или частен клуб в случая, както се случи с нотариуса. И двете лица завършват пътя си на брокери, на посредници, на схеми за влияние в съдебната система по насилствен път, т.е. бяха застреляни по-късно. Когато тези два огледални образа бъдат насложени, единия, който е архитектът на сглобката, т.е. и, така да се каже, родоначалник на сегашното ни правителство, се оказва, че не е лицеприятен да бъде създадена такава комисия или да се обедини в една обща комисия, докато нотариусът е много подходящ. Какво? Опитвам се да разбера. Това е двоен стандарт. Това е политическо лицемерие, което ние, мисля, че вчера ясно показахме. Добре, аз ви питам за друго обаче. Какво да очакваме от депутатите? Когато се създават такива временни комисии, обикновено съществуват и критиките, защо парламентът да създава такава временна комисия и какво всъщност могат да направят депутатите след дъжка чулка. Това не е ни работа на службите, не е ли било работа на прокуратурата, на разследващите органи? Имаме едно журналистическо разследване от преди 2 години на Антикорупционния фонд, където е било осветено това лице, пък нищо не се е направило. Изведнъж депутатите започват да създават комисии. Това питам. Какво очаквате вие от тези комисии да свършат? Ще ми позволите лека корекция. Разбира се. Изведнъж депутатите от управляващата сглобка решават да създават една временна комисия, която да разследва случая с Мартин Божанов нотариуса и неговата насилствена смърт. За неговите връзки, които са били осветени наистина преди 2 години. Каква е целта на тази комисия? Първото е един пиар, нескопосан пиар, с който те трябва да се докарат, че са антикорупционери и че нямат нищо общо с тези схеми за влияние в съдебната власт. Затова беше и надпреварата всички партии от сглобката да внесат всяки по-отделно предложение за такава комисия. Втората цел обаче на тази комисия е да се потули случая, да се замете под килима, защото нито една схема за купуване и продаване на присъди, за купуване и продаване на прокурорски постановления или за отказите да се издадат такива прокурорски постановления, с това се търгува в съдебната система, не се изчерпва само с посредника. Посредника е само един бушон, който в подходящо време, когато стане неудобен, бива изгарян. Мисля, че точно това се случи с нотариуса. Кои са неговите поръчители, кои са собствениците на тази инфраструктура за нерегламентирано влияние в съдебната система, това са висши политици. И сега се получава така, че тези висши политици
си правят комисия, с която да разследват собствените си връзки, собствените си назначени, издигнати кариерно съди, прокурори, следователи, да разследват собствената си инфраструктура за корупционни престъпления в съдебната система. Естествено, че те няма да стигнат до сърцевината, те няма да девуалират себе си, те правят тази комисия само за да скрият истината от хората. Господин Караджов, коригирахте ме за мнозинството. Може би няма и нужда, защото още вчера в ефира на Твоя ден говорихме за това как Пеевски, например, дава медийните публикации, призовава Сарафов да разследва и така нататък. Тоест, да, виждаме в момента част от мнозинството наистина да е, как да кажа, носител в момента на желанието, инициативата да се сформира такава временна комисия и се разследва. Обаче, точно тук има... така. Обаче, момент, изчакайте ме. Изчакайте ме само за секунда, защото въпросът е към вас. Има такъв народ, съществува като партия от 2020 година. 2021 година пък, април месец, така, сте буквално в, как да кажа, с изключително много гласове, в първите редици на парламентарните групи, на партиите, които печелят доверие. А разследването на антикорупционния фонд е именно от 2021 година. Не можеше ли вие тогава, пак повтарям, бяхте с още по-голямо доверие от страна на избирателите, да инициирате? Например, временна комисия. Тогава, пак казваме, това разследване, в което се осветлява образа на Божанов. Мисълта ми е, че може би носят отговорност всички политически фигури, които не са обърнали внимание или са премълчали това разследване. Аз съм последния, който бих избягал от политическата отговорност. Да, всички политици носят отговорност за сегашното трагично положение с съдебната система. Не случайно се премина към промени в Конституцията, впоследствие в Закона за съдебната власт би трябвало да има. Но конкретно на вашия въпрос, една парламентарна комисия, ще повторя това, което ви казах, не се прави за да се разследва. Нито едно от разследващите документи или данни, които има, няма да и бъде предоставено, така е по закон. Ето защо тази комисия е направена за замитане на следите, които водят към висши политици. Ние не можем да бъдем инициатори на такива фалшиви действия. И същевременно обаче искате и временна комисия за Алексей Петров. Значи има смисъл от тази комисия за вас? Временната комисия за Алексей Петров ние я искаме, защото искаме да покажем как в два идентични случая управляващите действат противоположно. По различен начин според вас. Точно така. Не според нас, с двоен аршин. И единствената разлика между тези два огледални образа е, че единият е архитектът на сглобката, т.е. човекът дал възможност на тази порочно зачената коалиция да функционира към днешна дата. Благодаря ви, господин Караджов. Тепърва ще наблюдаваме с изключителен интерес и внимание ще обърнем на ефекта и резултатите от работата на тази временна комисия и дали изобщо има смисъл. Ефектът ще е нулев. Няма нужда да го следите. Ефектът ще е нулев. Тази комисия за първи път ще бъде не на паритетен, а на пропорционален принцип. Тоест, две трети от гласовете на тази комисия са вече в управляващите. Те ще прикрият себе си. Те няма да разследват себе си. Благодаря ви много. Гроздан Караджов от Има такъв народ в кулоарите на парламента пред нашата камера. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, заедно с Георги Ганев от Продължаваме промяната демократична България. Сега една кратка рекламна пауза.